Днес ще си говорим за порното, като ние сме психолози, които сме в различни профили, се занимаваме с различен тип проблематики. Честно казано, моята дейност не е свързана с хора, които имат зависимост към порното, или поне до сега в практиката ми не се е случвало такова нещо, но темата е изключително актуална и затова реших да се присъединя към нея. Казвам се Радост Минина, психодраматерапевт съм сертифициран, работя с различни хора, с различни теми, идват най-различни хора, но предимно с групи и предимно се занимавам с групова психология и обучение, свързани с прилагането на практическото прилагане на техниките на психодрамата. Добре, аз съм Десислава Михайлова, организационен психолог, което да, е свързано и с зависимостта от порното и с други зависимости, изненадващо или не. И leadership coach, т.е. leadership coach не е само човек, който така работи с лидери, а човек, който установява лидерските способности във всеки един от нас за менажирането на собствения ни живот. И аз съм Ирина Йончева, също съм психолог, доктор по психология в областта на културната и диференциална психология. Имам и магистратури по клинична психология и организационна психология. Опитвам се да съвместявам визията за организациите с тази на индивидите. По отношение на зависимостите, в организациите се вижда основно работохолизъм, поне това е на повърхността. А какви още зависимости има отдолу, ще изследваме с колежките днес. Защо исках да повдигна темата с зависимостта и специално към порното е за това, защото много често говорим за тази епидемия на самотата. И аз считам, че голям фактор е че бихме могли да заместим вече физическите си контакти на базата на новите технологии и колкото и да подкрепям развитието на новите технологии, може би това е един не точно минус, но нещо, което е твърде ново за нас и не знаем точно как да се справим. Разбира се, неизбежно е феноменът OnlyFans. А OnlyFans не сте ли чували във вашите практики? Не съм чувала OnlyFans в моята практика, тъй като това е тема, която може би все още е табу, все още има стигматизация на тая тема. Остава си в една така доста дълбоко скрита практика, гледането на порно. И честно казано, повечето хора, идвайки на терапия, идват с друг тип проблематики. Обичайно проблематиките са свързани с проблеми с това да постигнат една нормална, една здрава връзка. И мен това ме интересува, дали всъщност достъпа до порно и достъпа до такъв тип стимулация би възпрепятствала истинското свързване между хората. Логически погледнато би могло да се каже, тъй като, както и да си говорим в момента, един 15-16 годишен младеж има достъп до толкова много сексуални стимули, колкото най-успешният мъж стотина години преди това. Някога си е мислил, че би имал. Тоест, порното дава достъп до някакъв тип стимулация, която е абсолютно недостъпна била преди години. И това със сигурност променя средата, в която живеем. И променя и начина, по който възприемаме взаимоотношенията, начина, по който възприемаме секса и изобщо начина, по който възприемаме телата си. Начинът, по който възприемаме и самото удоволствие от това да бъдем докосвани и изобщо да преживяваме такъв тип интимност. А при теб? Случвало ли се клиенти да си признаят, да имат профили в OnlyFans? За OnlyFans не съм ги питала. Имала съм клиенти, които питат други неща, свързани с порното и дали е нормално да се гледа, нормално ли е да ми харесва, какво е нормално да ми харесва в порното. Обикновено, ако са хора под 20 годишна възраст, им казвам, че много неща са в експериментална фаза в тази възраст, така че всичко изглежда нормално, стига да е безопасно и да е с личното желание, да не се случва насила. Така че не, OnlyFans
не съм. Но наистина съм съгласна, че има стигма, има голямо хихикане в социалните мрежи, голяма подигравка за хората, които са в тази индустрия, но едновременно с това се вижда експлоататорския характер. Изглежда се едно и това са някакви митове, че OnlyFans звездите изкарват много пари. Има една голяма част, които наистина да, но една друга част, които въобще не. Точно една такава ми привлече вниманието и тогава следя много темата, не само покрай моите клиенти, когато Пирс Морган я попита: добре, ти си напуснала училище, където си учила, университет, където си учила право. Ако един ден дъщеря ти те попита: добре, мамо, защо точно OnlyFans избра, не тръгна по пътя на правото, с който си започнала, какво, и се разстройва от това, какво ще й кажеш, и нейният отговор беше: може да си поплаче във Ферарито ми. Вероятно, оттам е излязва това по-добре да плачеш в Ферари, отколкото в Москвича. Да. Тоест, тук вече имаме много голям разрив на ценностите. Вече ценностите, особено свързани с интимността, нямат изобщо това значение, което са имали преди. Естер Парел говори за това как само преди 100 години моногамността е било един човек за цял живот, докато сега сме моногамни за определената си връзка. Тоест не се срещам с никой друг, докато съм с настоящия си партньор. Но какво според вас, свързано с ценностите, би могло да преобърне тази стигма, да кажем? Интимността е нещо, което някакси се десакрализира в последно време. Сякаш нещата стават много на показ, много потребителски и много консуматорски. Както в различни тип взаимоотношения, така и в сексуалните е така. И това прави някакси живота ни малко или много тази тръпка от търсенето на партньор, това да се свържем с някой едва ли не за цял живот. Цялата тази, как да кажа, митологизация се превръща в един консуматорски модел, в който оценяваме човека по това от 1 до 10, къде спасва на някакъв тип социална класификация и така нататък. Също така и в сексуалните му умения също се оценяват на база на някакви странни класификации, много от тях взети от сравнение с порнографски съдържания, които с порнографски съдържания не корелират с реалността. Аз си спомням много добре, колегата ми Ирина беше споменала, че всъщност порното е като новия тип романтичен филм или като алтернатива на романтичните филми, нали? Така е, да, има секс там, но не е нещо, което можеш да видиш в реалния секс. Аз тук ще добавя, че аз също виждам, че нещата, нали, едно от големите минуси всъщност на порно индустрията е, че създава впечатлението, че нещата се случват ето по този начин. И който гледа класическото порно, ще забележи, че всъщност не се случват изобщо така. Технически не е така. И ако отидеш една идея по-нататък, да видиш филм за това, документалка за това как се прави порно, нали, се окаже, че там има съвсем други тарикатлъци, които се използват и които са си зад кулисите, за да изглеждат по един определен начин. Но това, когато се покаже на млад човек, който няма собствен опит в двойка, каквато и да е, хомосексуална, хетеросексуална, и първите му впечатления са от това, което вижда, според мен ще се създаде изключително грешно впечатление. Едновременно с това обаче, ние знаем, че съществува и порно за жени, това е софт порното, което са филми от типа на Арлекин. Много често там, понеже те са за интереса на жената, мъжете изглеждат много добре, жените изглеждат доста по-посредствени. Те не са важни, за да може средностатистическата жена да се идентифицира с главната героиня, което ако е някаква супермоделка, това няма как да се случи. За сметка на това мъжете изглеждат 10 от 10, ако използвам колегата Радост, системата за оценка.
Но това, което се случва между тях, горе-долу, когато дадат гореща сцена, е да се стигне до просто как се целуват. И нататък вече ги виждаш на следващата сутрин. Това обаче също създава много грешни илюзии у жените и очаквания за романтизиране на секса по начин, който в реалността по същия начин не се случва. Например, двамата партньори да свършат едновременно. Или той да е толкова, или това да има първия път и то да бъде уникално преживяване за нея, което също не е много вероятно. Или той да е пиян, но въпреки всичко да успее да извърши своята част от акт. Или, например, на сутринта той да й поднесе закуска. Или да каже, шофьорът ми ще те закара на работа. И това създава една романтизирана, фалшива представа, че всъщност така се случват отношенията през секса в романтичното, което лъже по друг начин. Да. Сещам се за последното интервю, естествено скандално, защото всяко нейно присъствие е скандално в медийното пространство на Бони Блу, тази най-известна OnlyFans звезда, не знам дали е най-известната, но със сигурност една от която в рамките на 24 часа преспа с 1057 мъже. И тя това, което казва, аз съм всъщност резултата на това, за което жените се бореха толкова време. Аз правя това, което искам с тялото си, разполагам с тялото си и си изкарвам пари с тялото си по този начин. Къде обаче слагат това мъжете? Защото ти много правилно спомена, че нали, те са, как да кажа, достават с много грешни илюзии. Всъщност статистиката показва, че в рамките на 8 минути от както се сетят за това, че имат нужда до секс, до това да изберат точно каква категория им се гледа порно, до това да свършат, отнема около 8 минути. Докато с една жена, първо да я избереш, да я поканиш, пък на коя среща ще се случи въпросната случка там, не с водопроводче, който влезе веднага се съблича естествено и така нататък. Това поставя мъжете в една такава неизгодна позиция във времена, в които всичко ни е бързо. Технологиите са ни бързи, храната ни идва за до 30 минути максимум на вратата и секса стана също толкова бърз. Как според вас се развиват именно ценностите на жените и на мъжете? Мъжете сякаш започнаха да възприемат жените като една за всеки ден, а жените да възприемат мъжете като портфейли. Лесният достъп до нещо, каквото и да е то, със сигурност прави така, че в крайна сметка то става не толкова добре ценено. От една страна, от друга страна, действително човек, гледайки порно или бидейки в такъв тип, аз ги наричам не случайно полувръзки, връзки, които са само за сексуални наслаждения и така нататък, без определено обвързване и съответната уязвимост от това обвързване. Според мен прави така, защото човек живее в една комфортна зона, в която много слабо се развива. Знаете, когато си стоим в комфортната зона, ние си стои там и си циклим и не правим нищо повече по отношение на нашето личностово развитие, изобщо като хора. И порното е бързо, едновременно с това е изключително достъпно. И някак си, доставяйки си човек тези стимули толкова бързо, за какво му е да излиза от вкъщи изобщо, за какво му е да прави каквото и да било. Ако да кажем има няколко гаджета, които му идват на вратата по време на свободното му време, между да кажем някаква работа, защо да излезе навън и да се опитва действително да съблазнява, да флиртува, да прави такива тежки усилия този човек? Той си стои в тази комфортна зона, която обаче е пагубна. Тя от една страна е пагубна, защото човек все пак ние сме сложно устроени същества, нали, не сме примати. И все пак се очаква да имаме такива по-сложни способности за социална комуникация, изобщо за преценка на социална ситуация, които реално не използваме, бидейки толкова лесно това нещо, свързването с другия. От една страна, според мен тук се крие и страх от уязвимост и страх от обвързване. Много от хората, които гледат порнофилми, може би действително имат капацитета и желанието да реализират истинска връзка, но е много възможно и просто страха от отхвърляне да е причината да предпочитат да си стоят вкъщи и да гледат порно, тъй като това е по-лесният вариант. Зависимостите всъщност са решения. Те не са проблема. Те са създадени сами по себе си като решение на даден проблем. И моята задача, и нашата също, е всъщност да разберем решение на какво са.
възможни ли са други решения? Какво според вас най-вече решават хората чрез тази зависимост? Ти много хубаво каза, между другото, но нали, то до един момент е решение, като всяка зависимост. Обаче след това, когато се тиражира твърде много, става и проблем. Нали, то затова става и проблем да се откажеш и защото измества други техники, други възможности, развитието на умението, излизането от комфортната зона и така нататък. Но едно нещо става неприятно и става проблем, когато всъщност е единственият ти избор, когато нямаш други алтернативи. Нали. Имаше някакъв интересен експеримент с плъхове, които им дават в едни клетки да седат там и какво да се дрогират с вода, в която е разтворено, забравих какво. Кокаин. Да. И първият част на експеримента е по този начин. Плъховете се дрогират. В следващата част на експеримента обаче се слагат някакви забавления на плъховете. Дали ще му сложиш партньорче или другарче за игри, или някакви колела да се върти, или нещо ще има по-цветно, или ще има храна. И се оказа, че когато той е ангажиран с други дейности, това да ходи и да пие с водата, която е разтворен кокаин, вече не му е толкова интересно и всъщност рязко пада зависимостта, което пък създава въпрос какво ни липсва, и пак връщам към твоя въпрос, какво ни липсва като цел, като смисъл в живота, като умение да се свързваме с другите и да сме социални същества, което измества фокуса в това да си решим проблема през, да го нарека, фастфуд варианта в секс. Защото порното е това. Точно, да. Аз по-скоро не като отговор на въпроса, а като допълнение. Реално зависимостта е точно свързана с стесняването на нещата, които ни доставят удоволствие. А секса е свързан, секса не, но порнографията и секса, разбира се, но порнографията е свързана с едни такива допаминови кикове, които са много силно изразени. И както всяка зависимост, свързана с повишаването на нивата на допамина, се стига до там, че в един момент стимула се изчерпва и се стига до търсене на нов и на нов и на повече и на повече. И затова се тиражира твърде много нали, така, хард порно сексуално съдържание, винаги разнообразно, с някакви невъобразими неща. Чувала съм от приятели секс с мравояд, например. Да, има някакъв голям вид мравояд, който така в порното е бил заснет. И всякакви такива работи, които да продължават да стимулират вече изчерпването на депата на този допаминов резерв. И това е една от причините, нали, да става зависимост, но действително смисъла на живота и начина, по който възприемаме себе си и нашите цели е нещото, което би могло винаги да ни измъкне от всяка една зависимост или поне да положим крачките, да започнем да лекуваме, защото ние тук си говорим за проблемите, нали, от порнографията или от зависимостта от порното, но нека може би да си поговорим малко и за решенията, които можем да дадем на хората, защото да бъдем полезни. Начинът, по който така най-успешно проверяваме дали става въпрос за зависимост или не, защото в даден момент хората не могат да си... Аз съм чувала, да речем, отговори от сорта не. 5-6 пъти на седмица гледам порно, това нищо не е. Там действително може да е нищо. Въпросът е колко седмици можеш без това изобщо. И тогава, когато видиш, че то те управлява, а не ти него, тогава го наричаме зависимост. Така че, ако искате да проверите с каквото и да било, каквато и да е зависимост, бих препоръчала този тест. Проверете колко го управлява. И след това потърсете решение. Там винаги има така твърдението. Аз винаги мога да спра, когато поискам. Който е много, много подвеждащ въпрос. Добре, ако искаш, добре, тествай за малко го спри. Няма го спреш. Ама защото не искам. Не е вярно. Не можеш. Не може така просто от нищото да спреш. Не е достатъчно само си взел волево решение. По отношение на зависимостите, нали, в тежките си форми, става въпрос за интегрирането на една друга личност, която имаме. Тоест, тук говорим за това, аз съм радост, каквато съм, но бидейки зависима от нещо друго, имам някаква личност интегрирана радост 2, която в някакъв момент просто взема превес. Въпросът с спирането на каквото и да е нещо наистина е свързано много с личната мотивация и въпросът тук не е с какво да го заменим, да спрем порното защото или за да направим какво или
за да се случи какво? В името на нещо. В името на нещо, според мен, по отношение на порното, разбира се, може да има много причини за всеки един човек индивидуална, но един от начините, нали, по който може да се манифестира, нали, това, че си преодолява един такъв тип зависимост, е това да имаш една реална, нормална, здрава връзка. Какво разбирам аз под здрава връзка? Връзка с човек, който не е перфектен, човек, който е човек като всеки нас, нали, но човек, който стимулира другия и с който заедно двамата се развиват и вървят в някаква посока, която е към развитие. С човек, който може да се почувстваш уязвим и да бъдеш подкрепен в подходящия момент. И с човек можеш свободно да споделяш и да показваш най-неприятните на теб за показване страни и да знаеш, че той ще остане. Всичко, за да може човек да стигне до там, че да си помогне посредством ценности, е добре да се вгледа в себе си. Това е един метод, това е един начин, по който това се прави е през терапевтичен процес, т.е. да може да се обърне към себе си, да се фокусира в себе си, за да открие какво стои там и какви са изконните неща, които за него са важни и ценни. И това е нещо, което, разбира се прави в работата с зависимости, но се прави и с всеки един човек. Абсолютно. По отношение на това той да се чувства добре в живота си, по отношение на това да се развива и по отношение на това да се чувства уверен и по някакъв начин да има сила за това да се изправи срещу дискомфорта на това да променя навиците си или да променя изобщо някакви неща от живота си, каквито и да са те. Мъжете, разбира се, социалният статус е нещо изключително важно. Това е, може би, в някакъв смисъл, нали, мерилото, с което те са по-способни да се свързват и с други жени, ако може така да се каже. Тъй, че не бих могла да кажа, че социалният статус е нещо, което, нали, е за пренебрегване. Но порнографията не е начина, по който мъжете биха могли да си повишат социалния статус. Мъжете биха могли да си го повишат, като се изправят срещу нещата, които са им некомфортни, нещата, от които се страхуват и се развиват по пътя си. Представате ли си какъв натиск, какво напрежение срещу мъжете, които се очаква, че за да бъдат харесвани и искани, трябва да нещо да се предизвикват, да се изправят срещу проблемите си. Макар че според мен нещата могат да се погледнат и огледално, аз пък смятам, че при жените, докато статуса при мъжете е по-важен, отколкото как изглеждаш и така нататък. При жените естетиката, красотата, фасадата също е много важно, което пък натиска жените да влизат в някакви козметични странни процедури, които често ги обезобразяват, защото не се вижда къде е границата, или да се хвърлено огромно количество пари към индустрията, свързана с естетиката. Независимо какво. Козметика, интервенции, няма значение какво. Нали, жените просто инвестират силно в това. Но на едно ниво пък ми се струва, че нещата са малко доста преувеличени. Може би пак така от хасъл културата. И усещането, че всъщност не е непременно вярно. Значи в моя кръг жени почти не познавам такава, която да се е закачила за мъж, защото той е богат и има нещо. Много често те закачат за интересни мъже. Дори не са и някакви атлетични, красиви и не знам си какво. Интересни са по някакъв начин и ги предизвикват, защото пък в моя кръг жените са изключително независими и това е другото нещо, което също влияе на порното. Когато жените са независими, което си е резултата от феминизма и феминистичното движение, в което, разбира се, няма нищо лошо, те имат много по-голяма свобода на избора. И когато тръгват да избират по други критерии партньор. Ако изобщо решат да изберат, защото пък го имат и този момент. Ако една жена иска да има дете, отива в банката за сперма. Ако един мъж иска дете, не може да отиде в никаква банка. Тоест някакси тя държи контрола върху възпроизводството и върху това иска или не иска партньор. И ако има финансовата независимост, защо за Бога да се затруднява с поддържането на някакви връзки, в които партньора също няма непременно социалните умения за тази интеграция, за тази интимност, за тази уязвимост. Но не е ли това точно началото на този рабит хол, в който изпадат мъжете?
точно тази независимост на жените, която ги кара вече да се сравняват не само помежду си, но и с жените, с едва не цялата економика. Нямам усещането мъжете да са станали излишни, имам усещането, че им се променя ролята. Но и тя е променяща се, защото се променя ролята на жената. Именно, да. Социално, културно, икономически и по всякакъв друг начин. И просто някакси малко след ролята на жената се развива и ролята на мъжа. Малко ми изглежда като рефлексия на това. И няма непременно нито някаква предиктивност, нито... макар че според мен ще бъде много подходящо. Какви курсове за мъже, които искат да надскочат традиционната си роля. Просто едните са излезли от традиционната роля, другите се сърдат, че и те трябва да излязат от традиционната си роля. Но и двата пола трябва да развиват нови умения. Ако жените трябва да поемат някаква отговорност в това отношение и да вземат първата крачка, каква според вас би била правилната такава? Това е един мета-разговор, една комуникация, в която има да се каже на кой какво му е комфортно, каква е ролята и какво се случва. Жените пък имат това умение да поглеждат да рефлектират върху взаимоотношенията, в които очакват и да дават някаква гледна точка, която сега тук, разбира се, това е много грубо, така сексистко и много отгоре изказване, но да кажем, че може би умението действително е върху това да се говори кой как се чувства в една връзка и как възприема ролята си в съответната връзка, дали изпитва усещане за конкуренция, дали по някакъв агресивен начин или по някакъв друг, под някаква форма. Защото според мен през разговори и през комуникация могат да се оформят някакви решения и съответно ако човек хората са достатъчно самоосъзнати в една връзка, биха могли да стигнат до някакво абсолютно така удовлетворяващо и за двете страни решение, което да се изправят срещу тези трудности. И тук е много важно човек да има този тип критическо мислене, в което да не действа автоматично, ами да поглежда на връзката си от време на време и някакси с очите, любопитството на дете, за да види какво се случва там, как се разиграват ролите, как се случва. Това, разбира се, винаги има възможности за външна подкрепа в това отношение, за да може да се, ако наистина и двете страни го желаят, да се постигне една хармонична. Да, връзките са нещо динамично и ние се променяме постоянно. Не можем да очакваме да сме същите хора, каквито сме били преди 10 години. Но това не означава, че разбира се, това не може да се изкомуникира и да се стигне до някакво решение. Аз лично бих препоръчала чувството за хумор повече, отколкото точно този тип, как да кажа, структурирани разговори. Според мен те биха могли да дойдат, когато има някаква потребност от тях. Но е възможно и за някои хора регулярността да е нещо, което да върши работа. Да се почне от навики, после да се създаването на навики, един вид, така ми изглежда. На мен пък ми прави впечатление от клиенти, с които говоря, които консултирам, че всъщност голяма част от мъжете са самотни и не се сещат къде да срещнат жени. Голяма част от жените са самотни и не се сещат къде да срещнат. Включително имам няколко клиенти на 50+, и няколко, които са на 20+. И се вижда в тези на 20+, общото е, че е зациклила връзката и те се чудят как да отциклят и се чудят дали да напуснат партньора си или не. И не са склонни да го напуснат, защото се страхуват къде друга да ще срещнат човек. И 100% другия човек от другия пол седи някъде и се сеща и се чуди другото. И не искат да са през дейтинг аповете, защото там е изкривена представата. Изкривена е представата и не искат по този начин. Той им се струва груб, струва им се циничен. И едновременно с това се чудат, ако отидеш на бар, вече казва, не е същото. Той му казва на 28 годишна клиентка. Не е същото като преди няколко години, когато отиваш на бар и всъщност можеш да срещнеш някого там. Така че дори свика сега и да седна с една чаша алкохол някъде в бара, не съм сигурна дали ще успея да се срещна по този класически начин. При 50 годишните плюс, пък минусът е, че там са минали някакви разводи. Знаете, че има пик на разводите горе-долу в средата на 40-те, което е свързано с кризата в средата на живота и оценката на постиженията, включително партньорството. И хубаво, тя 40+, едно известно време са мъчили и се чудили, вече са станали на 50+, и при тях също е тази драма. Още повече, защото пък при тях дейтинг аповете не работят по същия начин, не са закачени за дигиталните средства, така както по-младите са.
Имах даже забавен куриоз от един след друг клиенти, които мъж и жена. И всеки казва, не знам къде да срещна партньор. И се чудих колко професионално би било, ако им дублирам срещата, така че случайно ги запозная в чакалнята. Но реших с крайна сметка, че нито е професионално, нито е моя работа да определям дали ще са добро съвпадение един за друг. Но ето ги, разминават се, просто все едно се движат в влакове, които са с насрещно движение. Там са хората, искат да се видят, искат да се свържат и не държат непременно да са в порното, но някакси не усещат кой е комуникационен канал, през който това да стане. Знаеш, какво си помислих? Че преди, действително това в Забаровата е абсолютно вярно, че преди алкохол беше достатъчен стимул, за да даде смелост на един мъж да те заговори. Докато в момента дори това не действа. И мисля, че точно тази пренаситеност от порно, и като казвам порно, аз имам предвид и всичката голотия, която виждаме в социалните мрежи, защото тя задоволява визуалното насищане на мъжкото око по някакъв начин, частично да кажем. Така че, да, дори алкохол вече не е достатъчно някой да те заговори в бар. Трудно е нещото с намирането на партньор. Никога не е било лесно. Може би пък да е било лесно, когато имало такива уредени бракове. Тъкмо за тях си помислях. Ама и тогава не е било лесно и никога няма да бъде лесно и няма как да бъде лесно, защото наистина става въпрос, ти много хубаво каза, за ценностна система, как да намериш човек, който има сходна на твоята ценностна система, как да намериш човек, който да оцелиш точния момент, в който е готов за това да се свърже и би направил крачка към това. Факторите са изключително много. Факторите са действително и както съзнавани, така и несъзнавани. Кои хора ни пасват, с кои се чувстваме близки. Има такива, с които се чувстваме близки, но по един травматичен начин. И там това води до катастрофа. Знаете много добре, нали? Така че никога не е било лесно. Това не означава, че трябва да се спира, да се опитва. Не знам дали социалните мрежи са нещо, което възпрепятства или помага в този процес. Със сигурност променя средата отново, както и порното променя средата. Пък ние сме хора, които някак си обитаваме някакви среди. В момента наистина е различно. И много често хората, когато им се смени по някакъв начин средата около тях, изпадат в тревожност, защото е по-различно. Но според мен това е момент, в който пък има да се помисли по-креативно върху това какво може да се направи и как могат да се използват тези технологии, тези неща, с които разполагаме. Тоест не е момент за паника, е момент за мислене. Така е, но разочарованието и даже няколкото разочарования се приемат много. Разбираш, контраста от това за 8 минути ти да достигнеш до крайното удоволствие, което очакваш. И това години наред да търсиш подходящ партньор и до никъде да не се стига, сякаш става бездна. Току-що ми хрумна, че днеска правихме вебинар на тема Страхът от провал. И колко жалко, че го сложихме в контекста на креативността, ученето и личностовото развитие и не засегнахме по никакъв начин сексуалността, умението да създаваш връзки, това да не те е страх, че ще се проваляш, че нещо пак ще тръгне. Да, страха от провала, страха от уязвимостта, това са много така специфични неща, но според мен в голяма степен е свързано и с зрелостта, защото една зряла личност има да приеме и може да приеме, способна ето. Това е един от критериите за мен. Да приеме себе си като несъвършен, като човек, който се проваля, без това да накърнява дълбоко самоуважението на самия човек. Тоест, проваляме се всичките. Със сигурност не сме съвършени, не изглеждаме перфектно и никога няма да изглеждаме перфектно. Но това не бива по никакъв начин да накърнява това, че сме ни прекрасни същества. И нещо, което много хубаво каза, всъщност противопоставянето на половете. Имам чувство, че по някакъв изкуствен начин започнахме да противопоставяме половете и да се съревноваваме, което за мен е адски неестествено. Ама ако погледнеш омразата по друг начин, може да си представиш, че тя всъщност е нещо фасадно и тя е симптом на нещо друго. То отвънка на повърхността в обществото изглежда като омраза, като гняв, но това са емоции, които относително лесно се изразяват, защото
те граничат с агресията. И докато другите емоции, нали, ако седне един мъж да се оплаква колко му е наранена и чувствителна душата, ще му се изсмееш, защото в начина, по който сме свикнали да виждаме мъжа, той е силен, да показва емоции, овладян и така нататък, и изведнъж се окаже, че той всъщност има душа и страда. И по този начин, всъщност, ако не може да изрази тази финна емоция, тя минава и се трансформира в нещо друго. А на агресията никой няма да обърне гръб, защото тя е страшна, тя може да ни засегне лично, може да ни навни, може да ни убие. Така че по-лесно излиза през гнева. И тогава може да се запитаме какво всъщност замества този гняв, каква е фасадата, какво крие. Например, дълбоката несигурност и уязвимост на мъжете, това, че в момента нямат инструментариум как да се справят с това, че жените стават силни, независими и те изведнъж се чувстват изпаднали от не знам какво, размножаването, еволюцията, поне в някакъв период, докато не се наместят. Аз съм сигурна, че това е период и ще се намести. Няма как. Не виждам да нямаме полза. Между другото, ще дам един аналог, който гледах. Ние също сме свикнали, че жената е в ролята на майката и в ролята на родител, и той, нали, е основният родител, пък някакси мъж има някакси сателитна функция. Са отчасти това и защото жената 9 месеца е отглежда от това дете в тялото си, те са свързани помежду си, дори когато се скъса плътната връзка, то още стои през кърменето, през грижата и така нататък. Но се оказва, много интересни интервюта, четох и то за щатите, колко всъщност мъжете са потърпевши от това, че те се разглеждат като втори родител и колко тях всъщност искат да са в ролята автентично на бащи, на това да са истинския родител, вътре не сателита, който помага на майката плюс детето, нали, ние сме свикнали да виждаме майка и дете и бащата така, нали, обгрижваш двамата. Но всъщност той иска да е равноправен партньор, обаче нищо в законодателството, включително и в България, между другото. 9 месеца е за майката, извинявам се, 2 години е платеното майчинство, нали, с различна коефициент на заплащане. За бащата последно гледах, че е 2 седмици. Не знам дали е платен отпуск станал. Добре, може ли един да има 2 години, други да има 2 седмици? Сериозно ли? Това ли му казваш ти, че като бащина фигура вътре? И колко всъщност мъжете, така както жените се пънем и казваме, ние сме феминисти, ние искаме равни права и на нас да ни дадете да равно така. Те казват всъщност обратното. Аз искам да съм семейството, аз искам да се грижа и кой ми дава тази възможност? Никой. Защо? Защото социалният стереотип е аз съм там независими мъж, да че ходи да се бие с съблезъби тигри, да ги довлече в пещерата, където, нали, безопасно седи майката с малкото. Нещо аналогично виждам и аз. Но като диференциален психолог трябва да кажа за разликата мъже-жени, което според мен е важно, защото много често се преекспонира. Мъжете и жените се разглеждат по различни кой е по-най в едната или другата. И сега вярно ли е това, че жените не различават ляво от дясно и са много зле с успоредното паркиране? Вярно ли е това, че мъжът по-скоро ще умре, отколкото да спре на улица и да попита на някой за посоката? И какво се оказва така, като се вземат като цяло тези изследвания, се оказва, че между мъжете и жените има малки, но статистически значими различия. Какво означава на езика на обикновения човек? Статистически значими различия означава, че по време на изследването разликите, които са установени, не се базират на случайности в изследването, на някакви грешки. Със сигурност разликите ги има, но са малки. А понякога, когато говорим за мъже и за жени, имам чувство, че говорим за два различни биологични вида. Толкова драстично слагаме разликата между тях. Това не е точно така. И откъде според теб би могла да дойде някаква промяна? промяна? Тоест, кое ще направи тласъка на махалото да се върне наобратно? Не е лесен въпрос, честно казвам. Да. Подозирам, че не е така едно, защото, нали, ние почнахме от порното и тръгнахме в други посоки, но порното само по себе си, то не е само симптоматика на това как се чувства човек в изолация, но и на това как се развива света в момента. Нали, след COVID за мен е голям шамар към човечеството, защото това да си стоиш вкъщи означава да свикнеш с това, че имаш възможност да живееш в изолация, всичко ти го доставят до вратата. Няма нужда да се пънеш, за да развиваш социални умения, да се срещаш с някой, да бъдеш уязвим, да търпиш критика, да се проваляш, да се страхуваш, че се проваляш. Какъв е проблема? Защото тогава не само порното нарасна, смисъл като търсене на услуга. Те нараснаха всички зависимости. Седиш си вкъщи и си пиеш алкохол, седиш си вкъщи и залагаш през компютъра. Нали, всичко това се ескалира и се преекспонира много пъти. И някак си човечеството там малко превключи в посока да съм си независим индивид и да не се налага да се социализирам. Което възможно ли е?
То става, но по крив начин. Нали, не е невъзможно. Стоиш си, аз сещате ли с ония филм с Сандра Бълък, Мрежата, където тя беше точно така, някаква нърд, Да. програмистка. И накрая взеха идентичността и какво ли не. И се чудеше как да се окаже, че никога не се познава. Съседите не я знаят къде. Нали, това е много сериозна социална тапа. Да. Социална ампутация. Добре, Разо, как би могла да вкараш този разговор в контекста на стреса или къде е стреса във всичките тези зависимости? Къде е стреса в тези зависимости? Има някаква, такава зависимост между това, нали, защо човек придобива определена зависимост и много често, нали, зависимостта е, търсене на някакво решение на някакъв проблем. Ако този проблем е свързан с стреса и с ежедневието и с стила на живот и изобщо качеството на живот на човека, има някакъв възможна корелация между това, нали, че човек, който има ниско качество на живот, не знае как да се справя с стреса, има недобре изградени механизми, нали, за това да се погрижи за себе си, би могъл да посегне към това да стане зависим към порното, но това се отнася към всяка една друга зависимост. Аз мисля, че като цяло, нали, не мисля, че по време на разговора стигматизирахме порното и не мисля да го правя в края, нали. Точно има така. своята роля в крайна сметка, Мгм. нали, част е от сексуалния репертуар на хората. Проблемът е, когато стане приоритетното, обсесивното и човек изгуби голяма част от човешкото в себе си, като умението да се свързва с други, да е уязвим, да е социален и така нататък. Така че, нали, гледайте си порно хора, само гледайте това да не е единствения основен начин, по който вие съществувате сексуално. Това е от мен. Поздрави от нас в Суменсо. Не се колебайте да се свържете с нас във всеки един момент, в който почувствате, че имате нужда от помощ, дори и да не може да обусловите каква точно помощ имате нужда в момента, в който се почувствате така дълго време не себе си, извън доброто качество на живот, според вашите собствени критерии, ценности и вярвания. Sumenso.com. До скоро!